Добър вечер на всички. Аз си чакам картинките в момента. А, ето ме. Значи, както вече разбрахте, занимавам се с фотография. Основно планини, алпийски спортове и понякога сгради с труден достъп. Въобще ли ни си бутам гагата на места, на които повечето хора бягат, аз се снимам там. Защо го правя, все още не съм си отговорил, но ми харесва. Иначе казвам, тази вечер ще си говорим за класическата схема добрия, лоши и тъпото копане. А именно за третия от тях, обикновено при нас това е фотографа, за съжаление. Добро или лошо? Съдба. От тук нататък ще си говорим за митовете, създадени за тази професия. Основно три от тях. Първата. 80% от форумния читател мисли, че ако имаш 10 читави кадра в портфолиото си, ти имаш техника за поне 10 000 долара. Пълен абсурд. Ако това беше така, всички щяхме да готвим с скъпите си тигани като баба ми. Това не се случва. Уви, гладен съм. Половината модни фотографи спят с половината си модели. Мечти. Драги модни редактори, ретушори и обикновени мечтатели. Ако това беше вярно, половината модни фотографи нямаше да могат да ходят от умора, а другата половина нямаше да могат да ходят от бушони по очите. Третия и основен мит. Штръкни това за един час. Това е прозорца на ателието, в което живея, когато съм в България. Това штракам аз за един час. Ако приемем, че този мит е световен, то виждал съм го и отвъд океана. Всички мислят, добре, иди и штръкни това за един час. Това не се случва. За да заснемеш от същото място е това, аз поне прекарах около 2 години сумарно в последните 4. Това не е кадър за корицата Гайд на София, но този проблем продължаваме да се сблъскаме с него всеки ден и за това ще си говорим основно. Ще говоря за моя тип кадри, но и за професията като цяло. Планините. Ще говоря основно за планини, защото с микрофон в града се чувствам малко странно, не се сдържам. Това е едно място, на което работейки ти нямаш право на много грешки. Всяко едно залисване около камерата може да ти струва миг на внимание, цял живот мъртъв. Не е много приятно това. Това е един работен ден с колегите. Значи един работен ден в града може да продължи 7 до 24 часа. Там горе може да продължи 5 дена, може да продължи една година. Това зависи от проекта, но там живееш по хубавата светлина. От това зависи кога ядеш, кога спиш, кога дишаш по няколко камерата. От там нататък един колега обича да казва: фотографията в планината те закарва на места, които едва ли би се качил по време, в което би предпочел да спиш и атмосферни условия, в които би предпочел да бъдеш вкъщи. Ние обаче си бутаме гагата по това време там, защото тогава е хубавата светлина. Шамарите. Много хора ми се оплакват, когато казвам, че един аутдор фотограф трябва да може да отнася повече шамари от всеки друг. В града едно изнервяне, едно отнасяне се оправя с 5 минутна почивка и кафе пауза. Тази кафе пауза там я няма. В момента, в който нещата стават напечени, няма значение дали си на 400 метра над земята или снимаш моделка в студио. Единият вариант е да направиш грешка, да кажем с въжетата, и отново стигаме до миг на внимание, цял живот мъртъв. Може да изпуснеш обаче усмивка, може да си изпуснеш сълза. Загубата би била не по-малка. Един фотограф по-малко или една сълза? Не знам. Тренировките. Ужасно много хора си мислят, че ние просто отиваме и снимаме някъде. Не, драги мои. Един сериозен проект изисква няколко месеца физическа и психическа подготовка. Без адекватната физическа подготовка ти по никакъв начин няма да можеш да си на правилното място в правилното време с 35 кг екипировка. Но дори да можеш, без вярната психика, на подобни проекти се ходи сам, особено когато става въпрос за пейзажи. Неминуемо идва момента, в който вали от 5 дена, лежиш палатка 2 квадратни метра и оттам нататък свършваш книгите, свършваш храната, свършваш музиката. След това идва търпението. За 237 път иде да се откажеш. Иде ти да си събереш лагер и да си тръгнеш. Ако това се случи, хубавата светлина ще я пропуснеш, защото тя е утре. Тя е след дъжда. Когато и да свърши той. Моля ви, като слушате тия работи, ако видите, че до вас седи фотограф към края на тази лекция, прегърнете го. Той има нужда, наистина. Иначе казвам, здрави гащи, нерви и много любов. Здрави гащи за тренировка, много нерви за да изчакаш и любов. Любов към някого,
Това много ви помага, господи, да ви е странно. И любов към планината. Всички фотографски умения са нищо, ако нямаш очи и сърце за тази планина. Това беше повечето, което ще кажа за любимата ми фотография. Моя любим вид. Но на едни други колеги мисля им е по-трудно, отколкото на мен. На тях, ама им е много трудно, повярвайте ми. Аз снимах подобно снимане и после мигрирах в планините. Затова си говорим. Тези хора, те чакат 2 часа гримьор, 2 часа фризьор, 2 часа стилист. След това моделката започва да хленчи. Вярвайте ми, не е приятно, аз самия не издържам и предпочитам да седя някъде 50 дена сам. И накрая ще си говорим отново за път. Иначе казвам, някои приятели ме питаха какво правя в последно време. Готви се за един проект в полярния кръг за 50 дена сам по време на полярния ден. Там където отида няма много полярни мечки или нещо подобно, за сметка на това има хубави планини и малко тишина. На мен, честно казвам, днешното задръстване ми писна. Утре, понеже това е теорията на провокацията, моля ви, утре сетете се, когато колата ви не пали от първия път, когато ви е топло в офиса или когато ви е забил компютъра. От това не се мре. Това са просто кофти работни условия. Това беше моята презентация за штръкни това за един час и умната клиентска логика. Повече неща може да видите на моя уебсайт verticalshot.com. Това беше от мене. Много ви благодаря за вниманието. Прегърнете фотографа за вас. Това аз ще предам микрофона на следващото.